Ма този е по-хубаво. Искам да се усмихна. Ето. Искам да се усмихна. Добре, готов. Готово, видяхте. Ето сега. Не мога много върви, не мога. Я служи човечето да видим какво правиш ти с човечетата. Последното е. Добре. Браво, я да ги видим сега. Те усмихват ли се тия човечета? Усмихват се. А?